Това е един различен свят. Свят, който не се показва. Зад лъскавите ресторанти и красивите салони стои работа, която никой не вижда, но тя е реална и сега ще ви покажем. Ние сме Аспирации Про и се занимаваме с почистването на кухненски изпускателни вентилационни системи или по-просто казано кухненски аспирации. Много от вас с професионални кухни не знаят, че има хора, които извършват тази услуга. В какво се състои тя, правилната поддръжка и на кого да се доверят. Като предвестник на тази услуга сме и пионери в областта на менторството. Обясняваме за безопасността, ползите и още много подробности, които имат голямо значение. Качваме клипове и пишем постове в различни социални мрежи за нашата работа, показваме реалността такава каквато е. И колкото и нескромно да звучи, сме без аналог в интернет пространството. Вниманието е все по-голямо към нас. Предизвикваме интереса на хората с провокативни клипове и снимки. Дори конкуренти от различни държави се свързват с нас за съвет. У нас също се е случвало, макар и по-рядко. Хората обаче имат и различни проблеми. Често ни търсят за различни казуси, не винаги свързани с тяхните аспирации. Понякога включват преправяне на системи от аспирация към вентилация, как да поддържат кухнята си правилно. Имало е случаи, когато нова система не е работила както трябва. Участвали сме в разместването на цели кухни. Хората са търсили решения за проблемите си и ние сме помагали. Все повече хора осъзнават колко е важно да бъдат отговорни. Но това е взаимно. Вниманието ни към тяхната кухня и проблеми прави реалната разлика. Често признават, че е трябвало да ни потърсят по-рано. Тогава щяха да избегнат част от трудностите, с които сега се справят. Всичко това обаче изисква сериозен подход и отговорност. За да се превърнем в лидери на тази професия, зад нас стоят много повече неща от това, което се вижда на пръв поглед. Това не е просто работа, която се върши за няколко часа и приключва. Зад всеки един обект стоят натрупан опит, грешки, от които сме се учили, и импровизирани моменти, в които сме намирали решение, дори когато ситуацията не е била по план. Много часове на труд, често в неудобни условия. Спазването на сроковете не е просто обещание, а отговорност към клиента. Независимо дали става на въпрос за работа през нощта, натоварен график или под напрежение. Климатичните условия също не са за подценяване, защото работата ни не спира нито в жега, нито в студ, нито при дъжд. Понякога се появяват и технически проблеми, които изискват бърза реакция и адекватно решение на място. Това са моментите, които не се виждат във финалния резултат, но именно те изграждат професионализма. Защото е лесно, когато всичко върви по план, но когато нещата се объркат, но резултата се остава на ниво, тогава се вижда кой е. Това е постоянство и желание да се усъвършенстваш. И точно това стои зад нас, да се превърнем в еталон. Не просто да работим, а да задаваме стандарти, които другите да следват. Стандарти толкова високи, че понякога просто не могат да бъдат достигнати. И реакциите не закъсняват. Често ни питат дали не са обработени снимките ни. Но нашата работа не е само да покажем на какво сме способни и през какво сме минали, а и да насочим фокуса в правилната посока, и това е много важна цел за нас, която далеч не е лесна. Тенденцията е такава, че хората са загубили посока по пътя си. Искат бързо развитие, високи резултати и са забравили кое е най-важното, а именно храната, кухнята и хигиената. Защото колкото и красив да е салонът или външният вид на заведението, това няма значение, ако най-важното звено не работи както трябва. И точно за това ние сме решили да помогнем на всеки, който иска помощ от нас. Да разказваме, да насочваме и информираме хората. Да, това е трудно, но не е невъзможно. Аспирации Про е бранд, който се налага на пазара чрез вас, хората, които казват: Аспирации Про ми почистиха кухнята, или обадихме се за съвет, или просто информация ни трябва. Това ни радва, защото знаете, най-добрата реклама е от уста на уста. Това е нашата визитка, нашите методи, нашите стандарти. Добре дошли в света на професионалното почистване. Аспирации Про е тук. Готов ли си да видиш как го правим ние? Очакваме те!